А сега, скъпи приятели, ще видим едни момичета, които наистина покориха върхове. Ние много ги обличаме, а именно тези на сцената на X-Factor. Те не са богопомазани, те са халваджиано помазани. Аз имам два богове, брат и халваджиан. Всяка сутрин сядам пред това и се моля: Господи халваджиан едно, Господи халваджиан две. Моля се, но оставиш още поне два дена на работа. И и прости ме нам пред волете ни. И помагай за насъщни, защото тези две момичета... Кои две момичета? Те са момчета, брати, хомичета. Не, момичета не е. Те са момичета, които са отпаднали от X-Factor, са новинките, да. Зрителите. Момичетата с мощни гласове. Александрина и Виктория. И тяхто специално блиц интервю от 2 в 1. Представи се. Аз съм Виктория. Казвам се Александрина Макенджиева. Родом си. От Варна. Сандански. А би искала да живееш? Сандански и може би в Англия. По душа си? Тиха. Шашева. А по характер? Шашева. Борбана. Какво те зарежда с енергия? Приятелите ми и музиката. Музиката? С какво свързваш детството? С безгрижие. С крадене на праскови от градината на комшията. Как се прави циганска баница? Еми, сух хляб, намазва се отгоре с олио, поръсва се с шарга сол, с червен пипер и маш. Кога разбра, че можеш да пееш? Може би в четвърти или пети клас. Още като малка. 6 години. Кой те насърчи? Ами аз сама. Сама себе си. Защо избра X-Factor? Защото винаги съм искала да участвам в такова предаване. Защото е предизвикателство и не съжалявам за това. Кой те подкрепи? Цялото ми семейство ме подкрепя. Приятелите ми и родителите ми. Любимата ти песен от концертите до тук? At Last. Може би това на елиминациите. Запей. I see my reflection in the mirror. Why am I doing this to myself? Endless, my love has come alone. Риана или Бионсе? Бионсе. Ейми Лайнхаус или Уитни Хюстън? Уитни Хюстън. Абсурд или Еминем? Еминем, може би. Море или планина? Планина, естествено. Гласът или визията? Гласът. Музиката, хоби или професия? И двете. Кое е тайното оръжие на една жена? Да е истинска. Акъла. А на мъжа? Същото. Да е искрен. Голямата ти мечта? Да съм щастлива и да стана певица. Да отслабна. Какво обичаш да похапваш? О, много неща. Всичко обичам да ям. Без месо. С каричка. Много обичам боб. Имаш ли скрити заложби? Мисля, че имам актьорски заложби, но рядко се проявяват. Аз съм актриса. На какъв инструмент умееш да свириш? На никакъв. Устен. А с уста можеш ли? Идеално! Мови! Три неща, без които не можеш. Без телефон. Колата си. Без семейството си не мога. Работата си. И без музиката. От какво се страхуваш? От боболечки. От старостта. Твоята най-добра черта в характера? Че съм искрена и добра. Че съм много забавна. А най-лоша? Че съм песимист. Че съм много инфантилна. Кажи Потоп на обратно. Потоп. Потоп? Зуйка или Рачков? И двамата. Геро или Малин? Те и двамата са готини. Геро. Мария или Алекс? И двете. Няма как да избера. Кой е любимият ти стил музика? Точно определен стил нямам. Обичам балади да слушам много. Джаз. Къде се чувстваш най-добре? Сред приятели. В моя дом. На колко езика можеш да кажеш обичам те? Обичам те, жутем и I love you. Обичам те, I love you, сега по-поли и хлибидих, махапек, я тебя люблю. Какво си пожелаваш за новата година? Да съм здрава, семейството ми да е здраво. И да сме щастливи. Да няма бомбандиране и такива работи. Пожелай нещо на зрителите. Да са много усмихнати и позитивни и много щастливи. Повече любов да правят, а не вина. Дай целувка. Благодарим Александрина и Виктория, на които вярваме, те първо им простят ярки. Защо? Защо? На тях им простят ярки успехи, да ги аплодираме. Спри се. Тогава, като искаш въздушни, ще дам една истинска.